Здравейте хора, днес ще направя същия клип бас, като другите ми от моята поредица. Вече правя поредица от бая време, правя поредица, която чаках да... Още от... не точно от малък, преди не знам колко време, забравил съм и имам поредица, докато стана голям, че добре, че ми обясниха как да се направя канал в YouTube. Забравих, че имах такава поредица, защото аз вече не бях много време влизал в нея и сега се сетих да ги посна в моят канал, който съм правил, и пак на голям екран с много мощност. Не знам, просто да започваме. Не забравяйте да пуснете лайк, ако ви е харесал клипът бас, го наричам, и това. Да се абонирате за мен, ако са ви харесали клиповете. Надявам се да направя много абонати с тези клипове, да са ви харесали. И да започваме. То сме един от любимите. Чак много от любимите не. Имам по-любими, които съм правил. Малко тук намалих, защото помислих, че някой идва. Случват се такива неща.
Като станат 14-13 минути, ще свършва клипа. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from my father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one home. She's got to save him. She told the moon, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody makes like you. И хора, искам да ви кажа, че това след 6 минути ще свършим. 6, 5 или 4 минути. Добре, искам да ви кажа, че отдолу в описанията искам да напишете какви животни или такива неща да рисувам. Защото в другия ми клип реших да направя един клип, в който рисувам неща. Например, ще ви дам пример, можете да кажете, например, да нарисувам заек, ягода, череша и такива неща. Аз на един лист ще показвам как ги рисувам. В този клип, другия, ще напишете дали хубаво съм рисувал или не е хубаво, защото аз мисля, че някой хубаво ще ги рисувам, пък други не. Разбрахте ли? Само това е кратка пауза, но си слушайте пак музиката сега.
И надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се за мене, аз ще правя поредица. Абонирайте се за мене. Какво друго да кажа? Абонирайте за мене. Кажете, аз ви казах отдолу. Не забравяйте да праснете един лайк. И да се абонирате за мен и под описанието да напишете какви неща да нарисувам. И това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал, както вече казах. И чао!